послание, магазин, а депо за мълчание. Вземаш власт с касова, връщаш съзнание на витрината. Лъжа с намаление, вътре всичко е истина с прикрито значение. Продаваме кметове на бройка с касов бон. Слагаш ги джоба за всеки незаконен блокон. Имаме прокурори с сменяеми лица. Избираш ги с омекотител и влизат във всяка врата. Станда за книги, брошури от мрак, пълни с снимки на съвети, гласувани в мрак. Списък на врагове, продава се скрито, но ако питаш за него, камери няма, но всичко е записано тихо. Това не е магазин, това е народът ти. Нарязан пакетиран, цената е твоята кожа. Това не е магазин, това е народът ти. Нарязан пакетиран, цената е твоята кожа. Имаме свобода, по 5 грама в пакет с надпис. Далеч от децата причинява светогле. Имаме новини в тарелка с трех, с срок на лъжа до изборите. И после каквото рече, звук от партии, вино от стрелки, подаръчна кошница с небелата и 9 кебабчета жалки. Масло за промиване, че съм